Здравейте от Бати Краси. Днес ще ви покажем едно видео как се сменя филтърът на DPF помпата на Volvo D13. Така, ето тук много елементарно това нещо се развива. Ето така се развива. И така, тук има една гумичка, която е за малко трудно. Тая гумичка се изважда. Ето така. И после новия филтър комплектчето идва с този инструмент. Тук така може да закачите стария филтър, който е вътре, ето така, и да го издърпате с това нещо. Така, ето. И това е стария филтър. Така, вземем новия филтър с новата гумичка. Така, този филтър, той е различен от двете страни. Не се притеснявайте да го обърнете, понеже страната, която отиде нагоре към кабината, там гумичката не може да влезе. Малко е направено idiot proof и може да влезе само от едната страна гумичката. Така, изчистваме я, да няма прах по нея. Плагаме гумичката и пъхаме тук филтърчето. Така, с един пръст мога да го държите и с другия да завите цапата. Много елементарна работа, става много бързо, лесно и така. Ето, после тук така стягаме. Не е много, понеже това е пластмаса да не се спука. Така, това нещо е препоръчително да се прави на 100 000 мили или веднъж в годината, за да нямате вторични проблеми с DPF системата. Благодаря ви, надявам се това видео да ви е помогнало. Всичко добро ви желая и бъдете здрави! Чао!